Особено е приятно да кажа добре дошли на Даниела Рупацова и Мартин Николов, за които си списа какво ли не е, но истината ще кажат само тук и сега. Здравейте, добре дошли! Здравей, Дани, много ми е приятно. Мен също. Здравей, Марти. Много ми е приятно на мен. Заповядайте. Има ли значение кой какво? Не. Както искате, сядайте. За мен има значение. Може ли да си сме на местата с Ники? Той да седне до нея, аз не искам да седна до нея и предпочитам да гледам в очите. Ако то започне да лъже евентуално. Разбира се, твое право. Благодаря. Ами, ви знаете ли, ако искате... Всички видяхме какво се случи с нощи. Да не разказваме отново. Или искате все пак да се върнем малко на Шри-Ланка? И да минем към реалността. На мен много не ми се говори за Шри-Ланка. Добре, един въпрос. Дани, за любов ли влезе или за реклама, както се твърдеше? Почти през цялото време от останалите участници. Аз не обичам да преминавам в крайности. Със сигурност в началото не съм вярвала, че мога да срещна там любовта. Не смятам, че и някой друг е влезнал конкретно за любов в това предаване. Аха, това е интересно. Но през цялото време съм била с отворено сърце, ако мога да я срещна. Имаше ли дори за секунда момент, в който ти да се заслушаш в тези момичета и да кажеш, бе, има нещо? Аз преди да започна да говоря, имам да кажа нещо друго, ще ме прощаваш. Добре. Аз съм обещал на хората да кажа нещо, аз си държа на думата. Добре. Това искам да го направя като за начало. Добре. Аз обещах, че ако Даниела се окаже фалшива и неискрена с мен, аз ще излезна и в национален ефир ще си кажа. И затова сега излизам и го казвам. Аз официално съм най-големия глупак и бълък, влизал някога в реалити предаване по българската телевизия. Заявявам го категорично. Това беше много честно, благодаря ти. Само че аз имам реплика. 20 и колко години правя реалитита, около над 1000 човека участници са ми минали. Това е най-истинския, най-коректния човек, с когото някога през живота си съм работил, който има толкова държи на думата си, толкова ценен човек и човека, който изнесе категорично този сезон. И мен ми е... В смисъл, аз се преживявам с него, защото него наистина го боли много. И последния път, когато с Дани говорихме по телефона и тя ми каза, ще му се обадя на Мартин да го чуе как е. И аз си как да е. Боли го много. И дори единия път му се обадих и му казах, защото се почувствах виновен по някакъв начин, защото аз съм причината тези двама човека да се срещнат и да... Нали, аз им организирах бързата среща. Не знаеш, че се влюбят. И му се извиних, защото знам колко го боли. Искате ли сега да се върнем, че са ново видео, отново в Шри-Ланка и да видим едни моменти, които, как да речем, не спорни, но предизвикаха коментар, основно социалните мрежи, да ги обсъдим сега тук. Защо криеш, че си във връзка? Не съм във връзка. Освен ако не броите връзката с Мартин. Няма, това са слухове. И в крайна сметка това предаване не е края на света, така че като не си срещнал тук човека, който ти трябва, ще го срещнеш навън. Като тук Мартин не ти даде роза, отвън ще те чака един букет, гледай позитивната страна на нещата. Абсолютно. Аз те целувам, прегръщам и докосвам и гледам сърцата на бившия ти по тебе, които са всяка вечер и всеки ден върху теб. Това според теб нормално ли? Защото ми харесват бижутата. Защото ти харесват. Изхвърли ги тия бижута, ще ти покупа по-хубави още на първия ден. Изхвърли ги и не ги носи повече. Добре, бижутата се разбрахме. Извинявай. Че моето колие? Защо моето колие? Заленено, извинете, господин. Имаше подарък. Имаше малка ситуация с това колие, лек спор. Къде колието твое ли? Не, вкъщи си е. Вкъщи си е, спокойно. За малко да го изхвърли. За малко да го заменила. За малко да го изхвърли. Само за малко. Обещаваш. Да. Само до края на предаването. И после си го връщам. Аз трябва да съм там. Добре, колието от тебе, така ли? Ти още си мислиш, че те лъжа ли, бе? Добре, значи колието мога. За колието разрешаваме колието да го върнем тогава, окей. От днес Мартин и Даниела ще заживеят като ексклюзивна двойка във вилата, за да разберат могат ли да функционират хармонично като едно цяло и да се завърнат в реалния си живот като вече сгодена двойка. Подежа е доста сериозна стъпка и ние всъщност не съм сигурна дали сме се опознали достатъчно за това. Демек, ти имаш съмнения с това и притеснения. С годежни пръстени годеш, евентуално, нали, ако ще да ти го предложа.
Ами да, аз реално днес разбрах, че това е единствената опция, която имаме между нас. Ако тя не е истинска и тя ме излъже, аз ще излеза и в национален ефир ще кажа, че аз съм най-големият тапанар, излизал някога в БГ телевизията. Тази жена не мога да ме лъже толкова добре. Последното вече е изпълнено. Давайте сега поред. Откъде да ги почваме? Давайте от колието, ако искате. Колето... През цялото време се говори за това коле. Тя в нито един момент не е казала, че колето е от сестра й. През цялото време аз казвах колето от бившия. Тя добре, да. В един момент дойде сестра й. На първия ден нямаше нищо за колето и след като останаха двете сами с сестра, явно тя е казва, и на другия ден сестра й каза изведнъж от някъде: ма ти що не носиш колето, което също е подарък от мен? И Даниела в този момент каза: да, той е подарък от теб. И аз такъв: добре. Добре, да чуем на Дани обяснението. Той през цялото време казваше бижутата от бившия, не колието, плюс това насаме, не пред камери съм му казвала, че е подарък от сестра ми. Но всъщност това, което искам аз да кажа по въпроса е, че Мартин през цялото време обвиняваше за неща, които всъщност той прави. Казвам, че го на теб. И всъщност хората не отчетоха факта, че ти не си пуснал миналото си, защото все пак ти си имал сексуални отношения и чатове с Йоана буквално часове преди да влезеш в предаването. Не, аз съм човека, който е обвързан в случая. А последно ти беше ли обвързана към момента на снимка? И към днешна дата не съм обвързана и тогава не съм била обвързана. Да може да кажа нещо? Да. По принцип това е така. Тя наистина не е обвързана, защото няма как да е обвързана, при положение, че хората, с които се вижда, са женени. Така че тя... Чакай да попитам. Как се казва човек, жена, която получава пари на седмична или месечна база от някакъв мъж, който е обвързан и женен, и в замяна на това прави някакви други неща с него един път или два пъти седмично. Как се нарича такъв човек? Не знам. Доказателства имаш ли за това, което говориш? Абсолютно имам. Искаш ли да му звъннем? Поименно ли да го казвам кой е? Можеш да се обадиш, нека да видим. Трябва ли да му развалям семейството? Толкова смели заявки. Искаш ли да му развалям семейството? Да, обади се. Хайде да чуем неговата. Къде беше на 8 май? Беше ли при брокерка с него да си избират апартамент? Мазонет. Моля? Човека, с който съм ходила... Ти си се обадила даже на брокерката, даже си се обадила на брокерката да издигнеш скандал, как може да разказва, че си била там с него. Същия този човек. Това не е човек, с който... Същия този човек, който ти е платил почивката на Малдивите, на която почивка искаше аз да дойда с теб, но да не си качваме сторита, за да се мисли той, че ти си там с твоята приятелка. Ние не сме имали право да си качваме сторите, Мартине. Същия този човек, който караш в момента да ти купи нова кола, но той още не я е купил. Добре, аз имам въпрос. Същия този човек. Да продължавам ли? Трябва ли да кажа откъде е, колко е висок, на колко години е, жена му, децата му? Да продължавам ли? Името трябва ли да му кажа? Имам въпрос към теб. Слушам те. Ти всъщност в предаването, в разговора с Маги, каза, че ти си ме проучил преди да влезна в предаването и всъщност не си чул нищо лошо за мен, нито пък си чул, че съм обвързана или че имам връзка с мъж от преди предаването или след предаването всъщност. Благодаря ти за този въпрос, веднага ще ти отговоря. Когато ти си... Как да се изразя? Няма да използвам така по-лоша дума, ще кажа, когато ти си приятелка на някой женен мъж, това е скрито. И когато аз звънна 2-3 телефона и питам за нея, това не е информация, която е широко достъпна. Защото ти си неговия вариант да избяга от семейството му и това всъщност не е нещо, което се знае, защото той го пази в тайна. Така че нямаше как да разбера тази информация. А как го разбра след предаването? Защото хората гледат по телевизията и лично неговите приятели се свързаха с мен, за да ме питат: имало ли е нещо с вас, какво се случва, какво правите, как го правите и защо го правите. Тая е с него още от преди предаването. Искам му кола, искам му апартамент, даже знам колко пари ти дава на месечна база. Само да попитам, това към днешна дата актуално ли е, макар и тайно? Абсолютно актуално. Актуално е. Да, тази връзка продължава? Да. Актуален слух. Човека даже вчера е бил в София при нея. Не е вярно това. Не, гледай са. Аз имам камери вкъщи. Искаш ли да изкарам записки? Той не е идвал у вас. Не, той аз не казвам, че идвал у вас. Ами аз съм си била вкъщи. То се вижда кога съм се прибрала и дали съм излезнала. Кога се виждала с него, нямам представа. Нямам представа. Гледай, никой не очаква от теб. Никой не очаква от теб да дойдеш тук и да си признаеш всички тези неща. А никой не очаква от теб ти да не нападаш някоя жена. Аз мога да нападам, но аз нападам с факти. Казах. Къде са тия факти? Айде изкарай ги. Давам ти 8 май брокерката. 8 май при брокерката. Изкарай доказателство. Аз този човек работи от години във връзка с инвестиции. То няма нищо общо с лични отношения. Ти работиш. Изкарай доказателство, че ние имаме отношения. Не се смейте се. Трябва да запазим приличие. Демек ти работиш, демек имаш работа. Защото предаването казва, че не работиш. Ние купуваме и препродаваме апартаменти. Ти си имаш бизнес, демек си бизнес дам.
Може да се каже. Да кажеш, че не работиш, ще само пишеш книга. Бизнес дама била. Това са провокации и шеги, че не работя или че очаквам 50 000 издръжка. Всичко е провокация, шега и казано под формата на хумор. Да, и големия проблем е, че много различни неща от